И здравейте хора, аз съм Динито и тук с мене Тъплей. И сега ще снимаме един клип на Minigеймс. Айде, скачаме ли? Сега песента дай първия милион. Аре, скачаме ли? 3, 2, 1, Едно. скачай! Първи. Хора, малко ми лаги, но Къде си? О, добре, малко си ме далеч. Ти си на сигнал, нали? не, аз съм зелена. Аз сега ще ме атакувам веднага. Аз си взимам малко бавно нещата, защото ми лаги. Окей. Заради клипа. Две свалите. Хора, съжалявам за лага. На клипа горе-долу ни лаги. Какво? На клипа горе-долу ни лаги. Да, ама на мен не ми лаги много. Да идвам при тебе. Да, идвай. Слушай малко. Какво? На острова Смишилус. Да. Спуснала отдава долу. Какво? Ти спуснала отдава долу. Не. Искам да те видя къде си покажи съдата там. Ти е интересно да пишеш. И отиди там да работи. Защото ще му отиде интернет. Аре, хареси. Аз не виждам. Ако искаш да говорим на центъра. Там има някакъв. Не! При тебе ли дойде? Да, не! Не паднах! Jesus! Паднах, защото дете ми не забрах първи хедър герла. Според так, и щях да запомня. Ама то запутвам проблеми ги. Нали? Запушвам проблеми. Закони при тебе. Или приятел друг. Мама, че тебе. Аре, къде си? Бивай го. Статата биви го убивай. Знаеш, че не съм добра в PvP-то. Ела тук бе идиот такъв. Той има лък! Фак, не! Лък! Вие сте виновни хора! Заради вас жертвам моя живот. Не! Трябва се пак да лъгваш хората с буките и всяки неща. Или кога ще правиш сървър? Аз имам. За колко годата? Какъв сървър? За хората там да влизат. Аз имам, скоро ще го рекламирам. Аре, 3, 2, 1. Скоро ще рекламирам моя сървър, само да го таковам. Да го довърша. човек. Има някакъв при мене. При мените. Спайдърмен. Бъди Спайдърмен. Махай се, махай се, махай се, махай се. Аз съм велик човек. Бъди Спайдър. Не! Не! Той иска кома удари! Не, уби ма! Ти си мастера ми. Уби го. И сега. Хора, ние ще го
Ако изчакаме, ще спра клипа на пауза, докато той успее да го убие. За да не гледате как чакам. Хора, върнахме се. Той победи. И хайде да скачаме. 3, 2, 1, скачай. Какво? Иди на друга страна. Ето това, дясната страна. От дясната страна. Здрасти. О, защитава. О, да. Бързо се обирам, че идвам при теб, защото имам бензардерно. О, няма лук. Какво? Боже, колко секретно за общите. Какво си? Почти футъма. Аз съм фул. Нима съм фул. Вече имам 2 камени меча. Имаш ли камени меча? Да, 2. И аз. Аз вече съм фул дъма и идвам при тебе, да знаеш. Запай. С теб съм, да знаеш. Ето му. Бързо си меча, бе. Да се събари костина, бе. Лук ли имаш? Да, имам лук. Вземи стрелите, бе. Окей. От вас. Аз сега се чукче с веде. Това горе честа, знаеш ли го? Къде? Това горе. Да, обрах го. И аз всичко си обрах. Опа. Да. Искам си стрелата. Ти се стрели. Ще ходим ли към центъра? Трима сме. Човек? Извади си меча, каменния меч. Извади си каменния меч. Защото може да дойде до нас. Идва! Питат дали искаш бан. Питат дали искаш бан. Кой е, бе? Тоя, админа. Той тук е админ. Питат дали искаш бан. Какъв се да ме бани? Да. Не. Че защо да искаш, бе? Кой си направил? Отивам! Килната? Да. Бах ти админа. Отивам, бе. Питам го за кой иска. Как се казваш той, бе? Да. Защото пише Ансуер. Иска да те пита нещо. Какво? Силно говорител. Аз ке напиши what. Знаеш как се пише, нали? Така ли? Лук. What? Ама да знаеш, хора, когато се оправим след днес ще се върна. Не. 3, 2, 1. Добре, окей. Къси. Добре, не сме. Чакай да таковам за общество. Аз мога ли? О, общество. Аз мога да също. Не. Ай. Окей, добре, як неща. Так. Тук и преди съм играла. Да, няколко пъти аз съм играл.